Здравейте! Отново е четвъртък. Отново сме наживо в нашата фейсбук страница с Коцето Зашев. Ще си говорим по тема, която се надяваме, че ви е любопитна. Всъщност е любопитна, защото получихме въпроси от вас, а и темата е предложена именно от вас. Днешната тема е навици. Нещо, което лично мен ми е много любопитно като тема, а и нещо, което ни е актуална тема с всички наши трениращи в нашата затворена група за клиенти. Провеждаме в момента едно предизвикателство, което е за изграждане на нови навици, така че сме на тази вълна от всякъде. Здрасти, Коце! Здравей, Нина! Здравейте на всички! Аз, както винаги, ще задавам въпроси. От тебе ще очаквам да ми разкажеш повече по днешната тема. И те почвам с първия въпрос, който е: какво всъщност определяме като навик? Хубав въпрос. Това е така, с това се почва, защото е така в момента фундаментално важно да знаем какво е определението като навик. Много хора го възприемат просто като някакво желание, действие, което трябва да правят всеки ден. И обаче, когато съзнателно се прави това действие, то не е навик. Определено за навик е едно рутинно поведение, което се повтаря регулярно, често, и което обикновено се случва подсъзнателно, и всъщност такъв тип поведение представлява до 40% от всички действия, които извършваме за даден, за едно денонощие. Всъщност, идеята на тези навици, мозъка ги създава, създава една рутина на изпълнение на действията на подсъзнателно ниво, защото по този начин се счита, че едва ли не пестим енергия. Тоест, пестим енергия в това да взимаме всеки ден решение, дали трябва или не трябва да правим нещо. Пестим енергия, толкова ни автоматизирано, подсъзнателно дадено действие, че ние не го мислиме. И много често, например, навика да си заключиш вратата, като излизаш от вкъщи. Толкова... Извинявай, днес точно ми се случи за първ път от много време да се замисля, аз заключих ли вратата? Естествено, че я бях заключил. Това, точно за това го давам пример, точно защото много хора често се замислят на база, заключих ли си колата, например. Натиснах ли дистанционно? В повечето случаи сме. Има и случаи, в които не сме, но в повечето случаи сме, нали, просто защото е подсъзнателно и ние не мислиме. Това е до толкова се превърна в автоматизъм, че ние не проявяваме усилия и не вкарваме съзнателен разум, така да се каже. Не вкарваме съзнателна мисъл, докато правиме това действие. Основно идеята е просто, че по този начин автоматизираме, пестиме енергия, и колкото повече пестиме енергия в такъв тип поведение, толкова повече енергия ни остава в това да взимаме важните решения в ежедневието си. Да, по-малко решения, по-малко, как беше на английски, decision fatigue. Да, decision fatigue, умората да взимаме решения е свързана дори с елементарни решения, като това какви дрехи да обличаме. Например, много често аз съм се забелязал, че също имам 3-4 чифта маратонки, но които ми стоят на входната врата, много често посягам към едни подсъзнателно, защото подсъзнателно, без да го мисля, защото ми изисква някакъв вид усилие да избереш сега точно кои маратонки ще обуваш. И между другото, така имаше една много интересна статия преди време, когато четох точно да фатика в decision making, умората на това да правиш решение ежедневно. Тя беше на създателя на на Facebook, на платформата, от която сега ни виждате, Марк Зукърберг, и той говореше, че всъщност има два чифта тениски. Всеки ден два чифта еднакви тениски, облича и сменява, просто като се изцапа едната, хвърля за пране и слага другата. И единствената му цел на това нещо е, че той не трябва да мисли какво трябва да облича всеки ден. И по този начин той пести енергия, пести и не се уморява в това да взима ежедневно такива дребните решения, които не са жизнено важни за прогреса, за неговото развитие, а се концентрира в най-важните решения, които той трябва да ги взима. Дребните решения ли ги делегирал, ли си ги направил като навици, някакви такива лесни, които да не му взимат от ежедневието, от менталната енергия. Аз като една жена нямам само две тениски, но пък, примерно, дрехите ми за фитнес съм ги подредила и винаги започвам от най-долната, примерно, тениска за фитнес, за да, смисъл, не избирам коя трябва да е, просто подред ги карам. И така, докато стигна до накрая, за да не взимам решение. Много хубав пример, да, много хубав пример, който ти не се натоварваш с това да взимаш решение сега какво да облечеш днес. Всичко, което си си сложила там, е нещо, което знаеш, че става. Играваш първото най-отгоре или най-отдолу, така че това е добър вариант, в който се превръщаш нещо в навик и не го мислиш просто. Да.
Кажи ми, Коце, вярно ли е така популярното мнение, че навик се изгражда за 21 дни? Така, не. Категорично не. Това е по-скоро мит. Поне така, литературата, която ние сме чели, по-скоро не. Аз всъщност тръгва от една книга там, този мит. Общо взето, да правиш нещо, какво гласи този мит? Че ако правя нещо в продължение на 21 ден, то автоматично, вуала, се превръща в навик. Но не е така. Ние може да правим много неща съзнателно, в продължение на дни, дори на месеци. Да проявяваме усилия да ги правим и да сме системни в това да ги правим, но това не означава, че ще се превърнем в навик. И може да се... така, много хора имат, например, фитнеса. Много хора, за хора, които се водят вече напреднали, хора, които се водят вече, хора, които ще се придържат, хора, които се придържат към тренировките, са хора, които са тренирали поне 6 месеца. Или хора, които вече така са възприели, че това поведение им харесва и че това е нещо, което им допада и че активност, която ще продължават да правят, нали, се считат за хора, които поне 6 месеца са задържали. Нали? И имаме и такива, които тренират 6 месеца и рядко се отказват, нали? Което отново е показателно, нали, че всъщност на много хора тази дейност е изпълнявали така съзнателно, проявявали се усилия, в един момент нещо се случи и те спират. Нали? Много различно е това, много индивидуално и тук и много, дори много зависи от какво, от действието, което искаме да превърнем в навик. Например, ходене до фитнес така изисква доста повече, ще изисква доста повече усилия и ще има доста повече прегради пред това да го превърнем в навик, защото изисква доста повече ресурс, ментален и физически, а пред това, примерно, да не си забравяме хапчетата вечер, когато си лягаме, примерно. И точно за това, понеже са два типа активности, за един и същи човек, те най-вероятно ще изискват различен етап от време, в който трябва да се създадат, че да се превърнат в навици. Например, аз вече тренирам от 12 години, фитнеса ми е, бих казал, че ми е навик, защото дойде ли поне сряда и петък, първото нещо, което аз тръгвам да правя за деня, да се приготвям автоматично, да се приготвям за тренировка. Аз знам, че този ден трябва да тренирам и каквото и да правя, се организирам така, че, нали, ако се случи нещо друго, така че задължително да тренирам. И това е отново автоматично поведение, което просто се е изградено с годините и не го мисля. Просто знам, че това трябва да се направи, нали? Автоматично тялото ми така. Дойде ли този ден, автоматично всичките ми действия в ежедневието са ориентирани около това, че около това, че тази тренировка трябва да присъства в ежедневието ми, нали? Без да съм го планирал предварително. Така, една скоба да отворя. Аз не ще задам всички въпроси, които вече сме получили преди този лайв, но ако в момента някой ни гледа, който има въпрос, добре дошли сте да ни го зададете в коментар, ние ще се постараем да отговорим. Така де, Коцето. Продължавам с въпросите, Коце. Сега първата стъпка, за да създадеш един нов навик, е да си избереш навика. Какви са най-честите грешки, които хората си правят, когато си избират целта? Значи, може би тук, за да отговоря на този въпрос, може би първо трябва да дефинираме кои са основните стълбове в ефективното създаване на навици, Добре. защото дефинирайки тези неща, основните стъпки в това да изградим навик, нали, съответно може лесно вече да познаем кое не трябва да правим, за да изградим навик. Така има три, ще започна там. Първо ще разкажа за трите златни правила по отношение на създаването на навик, после ще разкажа за стъпките вече, чисто технически. Трите златни правила за създаването на навик. Първото златно правило, всъщност ние скоро правихме точно за нашите клиенти едно такова видео, е да започнеш от толкова лесно, че да не можеш да кажеш не. Какво означава това? Означава да започнем с такава активност, която не ни е трудна за изпълнение. Защо? Защото ако ни е прекалено трудно за изпълнение, то ще изисква много усилия. Ако изисква много усилия, вероятността да се провалим е огромна. Например, ако аз се храня 100% от времето с джинкфуд, с шоколади, с бисквити, с торти, и аз искам изведнъж да създам навика да се храня здравословно. Ако
изведнъж от 100% junk food аз премина на 100% здравословно хранене и абсолютно спра тази храна и почва се храня. Това е огромна промяна. Това е нещо, което изисква изключително много усилия, ментални и физически усилия. И това е нещо, което има огромния потенциал да ме бутне, да ме провали. Точно заради това, това не е препоръчително да се прави, препоръчително да се прави почва с някаква малка промяна. Толкова малка, че да не ни е че да не може да я откажем, да не може да кажем не, това няма как да го правя в дългосрочен план. Например, ако искам да започна се храна по-здравословно, една от първите крачки мога да е да включа по един плод на ден. И включвам, започвам да ям по един, отговарям сега, какъв плод мога да ям всеки ден. Банан, примерно, или който и да е. И започвам да ям по един банан на ден в продължение на поне седмица-два. Ако се задържи, нямам проблеми с този навик, съответно почвам да усложнявам, т.е. да добавям различни неща, вкарам и зеленчук, вкарам и салата, или вкарам нещо протеиново. Това е начинът, по който може и увеличаваме шанса да създадем здравословен навик по-лесно и да се придържаме към него. Другия шанс е изключително с обратното поведение, изключително вероятно да се провалим. И всички сме го правили. Аз съм го правил, съм си поставил десетки правила. Това, което забелязваме в момента при някои от нашите клиенти, при които в момента точно тече предизвикателството в групата ни, че много от тях, нали, от желанието да се променят, да сложат много, да, така, да научат нови неща, така си поставят много цели. Много вероятно е много от тях да се справят, но още по-вероятно и да не се справят, ако целите не са им по силите или са прекалено, или изискват прекалено много усилия. Точно за това и ние така често обясняваме и направихме и видео по темата, точно за да обясним, че едно от правилата, наистина навиците, нещо, което ще дигне шанса, е именно да започнат с нещо, с което не могат да се отказват. Например, ако иска да започне да тренира, до сега никога не са тренирали и 3 пъти в седмицата по час и половина тренировки са ми много, тогава могат да започнат с веднъж седмицата по 20 минути тренировки. Коце, Да се извинявай, придържат. извинявай, че те прекъсвам. А случайно да си близо до микрофона, малко смущение ми се получава сякаш. Да, заставам. Не, дали не си много близо, питам. А, не съм далеч, по-скоро съм далече. А, добре. Окей, извинявай, продължавай. Да, та, всъщност, ако, например, искам да тренирам и ми е проблем да тренирам 3 пъти в седмицата, час и половина, тогава ще започва от нещо, което нещо ми е лесно. Нещо, което ми е лесно. Например, веднъж седмицата 20 минути или всеки ден по 1 минута. Почвам всеки ден тренирам по 1 минута. Само правя една серия лицеви опори. Всеки ден в продължение на седмица две. И постепенно усложнявам, нали? Не е необходимо дори да ходя на фитнес. И това е начинът, по който да създадем навик. Да започнем с нещо, което е толкова лесно, че да не може да кажем не. Второ правило. Това правило е изключително ценно не само за създаването на нов навик, а за изграждането, за поддържането на такъв вече създаден навик. Правилото се нарича никога не пропускай 2 пъти. Какво означава? Това означава, ако започнете да се придържате към даденото действие, което искате да изградите като навик, в момента, в който вие свършите, по-скоро в момента, в който вие престанете да или нарушите това действие, т.е. не го изпълните, например, тренировките или банана, единия банан на ден или здравословното хранене, гледате да направите всичко възможно да не се случи в 2 последователни дни да го изпуснете това нещо. Тоест, ако пропусна една тренировка, правя всичко възможно да си направя следващата, когато трябва, да не пропускам 2 дни последователност. Ако се пропучи, случай да пропусна здравословно хранене, гледам всичко възможно да следващото да ми е такова, нали, за да не се случва 2 в последователност. Ако се случи да преям, гледам да направя всичко възможно на още на следващото хранене да компенсирам, да не си събера 2 дни с преяждане, например. Това е правило, което е изключително ценно и да ви кажа, това е правило, което подсъзнателно правят всички успешни спортисти, хора въобще, нали, особено професионалните спортисти, защото ние сме свикнали, че това, и това ще го спомена, но ние сме свикнали едва ли не, че професионалните спортисти са хора, които проявяват невероятната воля, невероятните усилия да поддържат страхотни тела, а това не е така. Тези хора просто имат здравословни навици. Тези хора също пият, пушат, някои хора и други неща правят, нали, но тия хора всъщност го правят редовно, някои от тях доста редовно, но на другия ден са в залата, на другия ден са отново в режима си, на другия ден се връщат към начина си на живот и тези нарушения, тези кривъния от техния път просто не са достатъчни, за да ги провалят, така да се каже. Защо? Защото успяват да компенсират бързо. А обикновеният човек, какво си казва? Обикновеният човек си казва ми,
петък обикновено, пример, сряда, много често сме имали такива случаи, сряда, пример, човек не може да пропуска тренировка или понеделник пропуска тренировка по някаква оправдателна причина. Сряда, така се случва нещо, че закъснява и си казва, ай, така и така, понеделник съм пропуснал, нали, сряда няма да хода, сега късно стана, нали, петък идва, петък си казва, нали, ме то понеделник и сряда отидоха, да тая е по-добре на чисто следващата седмица. Нали, то така става цяла седмица тренировки. Тази менталност всъщност води до натрупване на дни, които не тренираме и до прекратяване на тази дейност, която желаем. След това почването става още по-трудно. Още по-големи последствия има съответно преяжданията. Нали? Много често хората си казват, нали, особено ние говорихме вече за хранителните разстройства, особено хора с хранителни разстройства, ако не ядат 100% чисто, точно заради това говорихме за гъвкавото поведение. Ако не се хранят 100% чисто, имат едно мръсно хранене, едно нечисто хранене, така се каже, си като край, ужас, аз си провалих диетата, по-добре днес така и така съм хапнал бисквитка, по-добре да си ям нещо лошо, нали? Да си ям както си искам, нали? И започва едно безконтролно ядене. И на другия ден е пак така, и пак така, и колкото дни се заредат, колкото повече дни се заредат, толкова по-трудно става да се върнем към стария си режим. И това е нещото, което всъщност не правят спортистите, не правят така успешните хора, че позволяват да се заредат няколко дни, които да ги спънат и които вече да утежнят последствията, защото хора, ако има нещо, което да запомните от нас, е, че нито един човек в света не е надебелял от едно хранене, ако ще иде 10 000 калории. Нито един човек на света не е отслабнал от една тренировка. Нали? Това се надъпълнява, се случва от натрупващо се във времето на слагване на такива лоши дни, както и добрата форма от наслагване на добри дни с тренировки, с хубаво хранене и така нататък. Така че идеята е, че нарушаване на режима е нещо нормално и естествено и то се случва на всички. Въпрос е, в момента в който го нарушиме, да развиеме навика да се връщаме бързо в режима си. Днеска съм ял бургер, не на другия ден. На следващото хранене ще компенсирам и ще ям по-малко. Не на другия ден. Не очаквам, сутринта съм ял бургер, айде така и така съм ял, сега целият ден ще си хапна хубаво и правя 10 000 калории. Не, още по възможност, още на същия ден. Компенсирам следващото хранене просто като го пропускам. Или в крайен случай, ако нещо така е станало, че днеска не съм могъл да се удържа, гледам да направя всичко възможно на другия ден да започна и да компенсирам, да не се натрупват последователността дни. Това е едно безценно правило, златно правило на придържането към здравословни навици и изграждането на нови такива. Третото правило, всъщност, вече ако не подейства първите две правила, е, например, ако се случи да почнем вече често да пропускаме и да не успяваме да компенсираме, е анализирай къде се проваляш. Нали? Започвам, спирам, да, компенсирам един-два пъти, но продължавам да спирам, продължавам да спирам, продължавам да спирам. Очевидно почва да има някакъв проблем. Нали? Очевидно има някакъв проблем. Това правило гласи анализирай какво те спира. Нали? Това, какво означава? Това означава да седнеш, си отговориш на въпроса, добре, де, защо не мога да се придържам към тези тренировки? Дали тези тренировки не ми идват много? Кой ми е проблем? Защо сега в момента не искам да ходя да тренирам? Много често, примерно, основен проблем на хората е, че не харесват това, което правят. Примерно, тренировките не им допадат или са им прекалено тежки и са им прекалено така, не ги кара да се чувстват добре. Нали? Правят го на сила, примерно, защото са чули, че са полезни или трябва да го правят, или защото искат да отслабнат. Нали? Или, примерно, усилието да отидат до залата им изисква много време, или им изисква много. Въобще, организацията на тренировката им изисква много време, а те пък нямат такова. Ако такъв е проблема, направете всичко възможно, така че да намерите решение. Например, ако ви е далече залата, намерете си по-близка зала. Ако не може да ходите в зала, тренирайте вкъщи. Ако не може да отделите час и половина, тренирайте 20 минути. Това означава анализирате и намирате решение. Ако, примерно, ви е трудно да ядете, ако ви е трудно да изяждате това, тия здравословни хранения, може би проблема е, че не се храните с достатъчно приятни за вас храни. Ако този е проблема, подберете храни, които хем ви пасват на режима, хем са ви вкусни. Е, това означава да намерите решение. Много често пъти са идвали при нас хора, които не харесват фитнес и рано или късно се отказват.
И аз съм имал такива ситуации, в които даже съм препоръчал на хората и съм обяснявал, че фитнесът не е задължително за отслабване, защото много често са ни идвали хора, които едва ли не са живели с мисълта, че ако не правят фитнес и не правят фитнес и кардио в зала, значи няма да отслабнат. Сега съм обяснявал, че отслабването зависи от калорийния дефицит, всъщност той може да бъде създаден по много начини и че не е задължително, те са се облегчавали. Стимулирал съм ги да намират активности, които им допадат. Нали, независимо какви са те, тенис, плуване, каквото и да е друго. Важното е, много е важно да харесвате това, което правите. Нали, това е едно от другите правила на навиците, за което ще кажа след малко, но така, да преговориме. Значи, трите златни правила. Трите златни правила в създаването на навици. След това ще спомена вече за стъпките за изграждането на навици. Те са четири стъпки. Навици се създават в четири основни стъпки. Самото изграждане на навиците. Тук, не знам дали тук е момента, Нина, вече да говоря точно чисто технически да го спомена това Не нещо. знам, нали, моя въпрос си стои. Какви са ни грешките, когато си избираме цел? Не знам дали сега или по-късно. Споменахме. Значи, ако трябва да обобщиме, значи, какви са грешките, хората започват прекалено голям, с прекалено много неща, Всичко или нищо. прекалено всичко или нищо, тази менталност всичко или нищо. Сега, или ще се храна 100% добре от времето, или по-добре да не го започвам, или ще тренирам 6 пъти в седмицата, или по-добре да не започвам. Нали? Тази менталност е погрешна. Започвате с толкова леко, че не може да кажете не. Другата грешка в създаването на навици е, че в момента при първата стъпка, при първото изпускане на това действие, съответно ние си казваме, изпусна го, пак менталността всичко ли нещо, изпусна го по-добре на чистото понеделник. Нали? И така се зареждат много дни, които ги провалят. Нали? И третата стъпка е, че общо, третата стъпка анализира и при провал, всъщност хората не си търсят грешките. Не си задават въпроса, защо се провалям? Искам да го направя това, ама не мога, провалям се, добре, има някаква причина. Нали? Дайте да анализирам какво ме проваля, защо аз в момента не искам да отида на тренировка. Нещо ме е възпирало. Говорете си на този въпрос. Защо аз не искам? Харесва ли ми треньора? Или, примерно, ако ми е скучно, не мога сам да се натренирам, тогава да се замисли да взема треньор. Или харесват ли ми упражненията, не са ли ми прекалено тежки, не ми ли прекалено далече залата, не ми ли прекалено дълга тренировката. Това са основните фундаментални грешки, които правят много хора. Другите грешки са свързани с това, че хората много често се опитват да развият навик в нещо, в което просто някаква дейност, която просто не им допада, не им харесва. Нали, тук отново ще направя препратка към професионалните спортисти. Нали, мита, че професионалните спортисти и те, които поддържат форма, правят нечовешките усилия, нечовешките жертви, изпитват нечовешката воля да проявяват и не проявяват на човешката воля да постигат резултати. Абсолютен мит е това. И това се разпространява точно от треньори много често и от самите професионални атлети много често. И знаете ли защо? За да могат да си едва ли не да покажат, нали, разбирате ли колко свръхчовеци са те, нали, да се изтъкнат. Много често съм го слушал това, но да ви кажа Григор Димитров, един много силен пример. Едно интервю преди години, точно преди възхода на кариерата му, казваше, че момента, в който тениса не му е вървял, е бил момент, в който го е приемал като работа, а не като нещо, което харесва. И в момента, в който се запозна с венецуелския треньор, така каза, че започва да изпитва отново удоволствие от това, което прави. Да, изключително важно е да намерите онази активност, не само нещо, което е много леко, че да кажете не, но да мерите това, което ви е приятно да правите. Нали? Смисъл, може сравнително лесно да кажа, че се насилвам да ям ябълка на ден, обаче ако аз мразя ябълки, нали, тя ще се проваля в това. Та е много важно да обичате това, което правите. И професионалните спортисти са добри в това, и основно защото харесват това, което правят. Ако вие не харесвате това, което правите, вие няма как да станете добри в него. И още по-важното, много вероятно е ви да се задържите в него, да останете в него за дълъг период от време, т.е. да се придържате към тази активност за дълъг период от време. Второто нещо е за волята, дето споменахме. Волята, ако на вас ви е необходимо да проявявате воля дълго време,
това означава, че ще се провите. А това ще е така, когато започвате с нещо голямо. Та професионалните спортисти и тези, които поддържат добра форма, не проявяват воля, не проявяват на човешките усилия, не проявяват на човешката воля, а те така имат такива навици, изградили са такива навици, че да не си подлагат волята на изпитание всеки ден. Например, вкъщи аз не държа храни, с които преяждам, например, сладко, защото като всеки човек аз бих преял. Не държа просто такива храни и това е причина аз да не прекалявам редовно с тях и да си спазвам, да си влизам в калорите. Това е причина, съответно, аз да не отказвам никога, където ходя, където иде, да не. Това е причината аз да си позволявам да ям сладко. По този начин то е една частица от времето ми, например, толкова е рядко, че то не може да му обърне, то не може да ми провали резултатите. И това е фундаментално важно, защото рядко е не всеки ден и същото време не проявявам воля, като отида някъде да не си взема. Аз имам такива навици, че влизам в магазина, минавам през определени неща, довезвам си храната, не ми липсва нищо. Когато ми прилипсва, си го хапвам, но отново той е толкова рядко или в такива порции, че да не може да ми обърне резултатите. Много важно е така да започнете с нещо малко, но да харесвате дейността, която правите. Ако не ви харесват фитнес тренировките, ако ви е трудно, примерно, искате да пиете по 5 литра вода, ама примерно не харесвате водата, ми овкусете я. Овкусете я, направете така, че това, което правите, да ви харесва. Нали? Искате да се насилвате да така да ядете здравословни храни, ми не си насилвате да ядете овесени ядки, ако овесените ядки са ви не са ви вкусни, или не се насилвате да ядете овесени ядки, примерно, накиснати във вода, само защото някой е казал, че това е най-здравословният вариант. Нали? Вкусете си ги с нещо, ядете и си ги яжте. А това Това е значи идеята. ли, извинявай, Коце, понеже имаме точно такъв въпрос от Вероника, дали можем да се научим да харесваме нещо, което поначално не ни харесва и да го превърнем в навик? Да, значи определено може, не винаги. Значи, например, веднага ще дам един пример. Много често хората, които идват при нас, например, наши клиенти, в миналото са опитвали фитнес, обаче не са го харесали, не са се задържали. Започват да тренират с треньор и започват да го харесват. Защо? Защото с треньор е по-лесно, много по-бързо виждаш резултати и това те запалва, това те стимулира, треньорът ти го прави по-интересно, показва ти, превеждате по-бързо, треньора го приемайте като един мост между две бездни. Например, ако не знаеки откъде да минете, трябва да минавате, да се катерите, да минавате, да търсите правилния път, треньора ви превежда от точка А до точка Б, колкото се може по-бързо. Нали? Това е неговата роля. Виждате резултатите много по-бързо, структуриран ви е плана, въобще, виждайки резултатите, това е нещо, което ви показва, нали? Бре, това има смисъл. Нали? Показва ви, създава ви едно поведение, в което вие гоните някакви цели, така нататък и така нататък. И това е нещо, което ви задържа в самия процес. Започвате да обиквате процеса. И сме имали много често случаи с такива, в които хората, когато са го правили сами, не са го харесвали, когато започват да го правят, си много го харесват. Нали? Не задължително винаги да е така, разбира се, но това е просто пример, че това, че, например, не съм харесвал яйца в миналото, не означава, че няма харесвам в бъдещето. Например, много вероятно аз не съм харесвал яйца, защото съм ги ял чисти, не са ми били овкусени. Та много е важно начина, по който са се правили дадено действие, нали? Контекста, в който са го правили. Да, една храна може да е безвкусна, ако е варена, но може да е изключително вкусна, ако е печена. Това ми е идеята. Да, възможно е да направите да харесате нещо, което първоначално не ви харесва, харесало, ако промените някакъв контекста около него, нали, начинът, по който го изпълняват. Например, може да не ви харесва в миналото да сте намразили тренировките, защото сте правили клекове, ама тренировките сами по себе си не са клековете. Вие може да изхвърлите клековете и да заобичате пак тренировките, и да правите клекове. И клековите са едно трудно упражнение, или че за мен също са гадно упражнение, аз също ги избягвам. Няма незаменимо упражнение. Така че, ако в миналото сте намразили тренировките, сме имали такива клиенти, имали сме клиенти, които са били супер претоварвани, са се претоварвали в миналото или са били претоварвани от треньора и така нататък, и съответно това ги е отказвало. И в момента, в който намерим онзи обем, интензитет и активности, които харесват, например, те отново започват да ги обичат. Имали сме хора, които, например, са мразили да правят кардио и това ги отказва от фитнеса, защото треньорите са, или са им препоръчвали, треньорите са ги карали да правят
кардио на сила едва ли не, просто защото го считат като някаква задължителна активност и това ги отказвам, защото тренировката ми става много дълга и скучна. И, знайки го това, ние ги караме нещо на сила да правят и нещо, което така или иначе не е задължително и не е фундаментално важно за успеха. Така че да, отговор на въпроса на Вероника е може. Ако мога да дам и аз един пример с нещо различно от тренировките, на мене години, не знам колко години наред, като отида на лекар на преглед, ми казват, че трябва да пия повече вода. И аз си знам, че трябва да пия повече вода. И дълго-дълго време съм се борила с това. Аз така и не заобичах. То, в смисъл, за мен е изключително мъка да пия чиста вода. И се научих в последните 2 години да пия чай. И това го открих случайно, нали, като нещо, което така мога да прилагам в ежедневието си. Пия по 6-7 вида чай, редувам ги, интересно ми е, приятно ми е, мирише ми хубаво и пия чай. Всеки ден пия по 3 литра сигурно на ден. По-скоро ще Страхотно. прекаля, отколкото няма да ми стигне. За първ път през живота си съм хидратирана добре. Страхотен начин да си направите водата. Аз лично това го правя с тепчета. Да. Някои ще кажа, хора ще кажат, анатема, това е пълно за сета, ще говорим друг път за етата, но има чудесни степчета, които са по 30 стотинки, има страхотни вкусове и да ви кажа, изпивам по 4-5 литра понякога, просто защото е вкусно и това е начин по който пия повече вода, например. Да. В момента имам в кухнята, имаме една пълна кутия с тепчета. Така че това е начин, нали? С чай или с тепчета. Е, това е начин, в който не сте обичали нещо, обаче променяте нещо малко и ви става по-приятно и започвате да се придържате към него. Да, ние нямаме контекст за точния въпрос на Вероника, но се надявам, че сме дали добри примери. Ако не, в коментар сега или по-късно, след като вече е на запис видеото, ще се радваме да помогнем, ако можем допълнително. Добре, може би следващото нещо, което да разкажеш е тези 4 стъпки, които са свързани с изграждането на навик. Или с прекъсването на навик, ако не се Да. лъжа, това важи и за Значи, двете. знаеки тези стъпки, хората ще могат да знаят чисто технически какви са етапите на изграждане на навик, етапите. основните 4 етапа. До сега говорихме за правилата, за трите златни правила, които трябва да се спазват и които са валидни, които се прилагат точно по време на тези етапи. Етапите, чисто технически, 4 са етапите. Да, наричат ги от английски са Cue, Craving, Response и Reward. Или 2C и 2R, е така може да ги запомните. Q от английски означава намек, означава знак, означава тригър, нещо, което те подсеща, нещо, което кара мозъкът ти да инициира дадено поведение. Този знак ни дава малко информация, която ни предсказва по принцип, че предстои някаква награда. Например, виждаме шоколад и това автоматично инициира крейвинг. Крейвинг е желание. Виждаме шоколад на масата, нещо вкусно. И този шоколад, това е намека, това е кюто, това е тригъра, това е знак. Това автоматично инициира, събужда крейвинг, втория етап на навика. Крейвинг е желанието, купнежа да спечелим наградата. Наградата ревърда е последния, крайния етап на навика. Инициира крейвинг, този купнеж да изядеме тая храна, води към действие, респонс, отговор. Тоест, действието да изядеме този шоколад и крайният етап, заради това, заради което сме предприели това действие, заради което е крейвинга е въобще възникнал, е ревърда, наградата. Наградата отделят се ендорфини, чувстваме се добре, имаме прилив на енергия. Нали? Крайният етап на навика винаги е ревърд. Независимо дали било то лош навик или добър навик. Като лош навик, като примерно пиене на алкохол или наркотици, винаги ревърд е крайният етап на един навик. Отново, така, имаме знак, тригър, това, което всъщност подсеща мозъка ни да инициира поведение, това ни предсказва всъщност този тригър ни предсказва, че предстои награда. По принцип, нашите прадеди, така се каже, са обръщали внимание именно на такива тригъри, като са им показвали наличие на основни награди, като нали, храна, като вода, храна и вода, като зърваш нещо и веднага това ти инициира някакво поведение в тялото. Купнежа, това е втората стъпка от цикъл на навиците. Купнежа представлява мотивиращата сила, стояща зад извършването на навика. Така, без някакво ниво на мотивация или желание за промяна, ние няма да имаме причина за действие. На теория, всъщност, всяка информация може да предизвика купнеж, но в действителност хората не се мотивират за действие от едни и същи тригъри, от едни и същи знаци. За един тригър може да е шоколад, за
за различните хора тригъри са различни неща. Аз като видя цигари, за мен аз никога не съм пушил, за мен това не е тригър, но за много хора, които са пушили и са го спряли, примерно това може да е тригър. Отговорът отново, отговорът е действието, което е след възникването на копнежа. Действието, този отговор всъщност ще се осъществи в зависимост от това колко силен е копнежът. Ако копнежът е много силен, така че да не може да му стоим, този отговор ще се осъществи, ще го предприемем, ще изядеме тая храна. А и наградата, как отново крайната цел на всеки навик. Това са четирите основни етапа. Независимо дали говорим за навици, които харесаме или навици, които не харесаме, това са етапите. Точно. Например, ако трябва да дадем пример с нещо много елементарно тежедението, например, звъни ми телефона. Да. Звъни ми телефона и това е тригър, това е кю, това е нещо, което знак, че ни подсеща. Веднага като звъне телефона, това ни създава купнеж, това създава желание, желание да разбереме, желание за ревърда. Какъв е ревърда? Да разбереме информацията, която стои от другия край на линията. Кой ни звъни? Нали? Какво ще ни каже този? Човек, съответно, този купнеж ни кара да отговориме, да дигнеме телефона, да говориме с този човек и съответно накрая наградата е, че задоволяваме желанието си така да разбереме кой се обажда. Съответно, ако видиме на екрана, че се обажда някой човек, който ни е неприятен, това ще инициира поведение, в което да не създава крейвинг. И следващия път, в който ни звънне телефона, няма да има крейвинг. Купнеш да разбереме какво ще ни каже този човек и няма да му вдигаме. Обратното, ако ни звъни някой любим човек. Пример. Или влизаме в тъмна стая. Влизаме в тъмна стая, автоматично така. Това създава желанието ни да виждаме. Съответно, тъмнината е тригър, тригър за желанието да виждаме. Желанието води до отговора, до респонса, което всъщност да светнеме лампата и задоволяваме желанието си да виждаме. Или кафето. Събуждаме се. Първото нещо, което ни е като тригър, е желание да се енергизираме. Съответно, това води до купнеж да пиеме кафе, действие, да изпиеме само до кафе и наградата, че сме се енергизирали. Е, това е. Тоест, въпреки че казваме такива тежки думи като купнеш, желание, награда, понякога те са много дребни неща, като това да отолим жаждата си, да си измием зъбите, да се чувстваме свежо или някакви такива. Абсолютно, абсолютно. Да, едно от най-приятните усещания да си измиеш зъбите, да си усещаш дъха свеж, и толкова по-силен е този купнеж да си измиеш зъбите, колкото повече ти мириш устата, нали? Съответно, толкова по-силно ще ти е желанието да си измиеш зъбите. Така че отново същото е, нали? Наградата винаги е някакво удоволствие, нещо, което се случва накрая. Иначе, ако нямаше награда, ако нямаше удоволствие, например, представете си, ако крайният етап на дадения навик е свързан с болка, например. Например, има много такива изследвания, между другото, в които по това се различава, между другото, наркотичната зависимост и обикновената, нали, че когато нещо е съпроводено, например, когато ядеме сладко, има много изследвания, в които на мишки дават сладко, но всеки път, като им дават сладко, ги бие и ток. И в момента, в който започва да ги бие ток, те спират да желават това сладко. Това не се случва обаче при наркотична зависимост. Бие ги ток и те продължават да се друсат. Да. Та идеята е, че всъщност, ако е нещо много неприятно, което ни изкарва от зоната ни на какво, ако даденото действие е много неприятно, всеки път се случва нещо, примерно всеки път, ако правиме някакво действие, всеки път си изяждаме боя. И рано или късно ще спреме да го правиме. Смисъл, това е нещо, което съпроводено не с награда, а с някакво наказание. Нали? Това ни възпира до някъде и законите. Нали? Има закони, знаме, че ще има наказание. Ако направиш нещо, знаме, че ще има наказание. И много хора, които нямат така цен, нямат така, много хора ги възпира закона, например. Много често ни възпира закона да не дигаме по-висока скорост, а ни възпира мисълта, че ние може да сгазим някой като и да направим ПТП, като караме с висока скорост. Ни възпира наказанието, това, което последствието ни възпира. Та това е идеята. Ако ние имаме винаги награда след действието си, съответно, една от техники да създаваме нов навик, да се награждаваме, когато всъщност постигнем дадено действие. Да, както часовника ми казва, браво Нина, днес си направила всички крачки, които си поставила за цел. Да, и това е точно на този принцип е сложено, награждавате, допълнително ти става приятно
свирят и ня, разни вибрации ти вибрират и това ти казва, ей, супер, нали, постигна си целта, ти става готино и това те, и това те стимулира. Това стимулира едно такова позитивно поведение. Нали, може да е негативно, в случая, както при алкохола, пием алкохол, съответно има едно чувство на облегчение, на успокоение, може ли по-лесно да заспиваме и това ни инициира едно такова поведение. Сега, нездравословното в алкохол са вече физиологичните му последствия, но в краткосрочен план ние се чувстваме добре от него, имаме награда, нали? Това ни кара да го консумираме, да го пием. Съответно, знаеки тези четири етапа на навици, това, което може да направите, съответно, по всяка стъпка, как може да създадете добър, хубав навик, е, като го направите кюто, на знака, навика, това, което ви подсеща да инициирате навика, като го направите по-видим, като го направите по-видим, как, например, искам да ям повече здравословна храна. Ми направете този кюто, навика, белега, тригъра, който ви подсеща да инициирате това поведение, по-видим. Ще ви разкажа за едно изследване, в което слагат вода в един офис. Слагат вода на видимо място. Без да казват нищо на офис работниците, слагат я най-отпред в хладилника, пред безалкохолните напитки, на входа и на изхода там, на вратата, на офисите и съответно на ключови места поставят. Това, което забелязвате, че те повдигат консумацията на вода с 37% без нищо да им казват. Нали? Просто защото са направили по-видим кюто, тригъра, т.е. това нещо, което ги подсеща да инициират. Виждаш вода, и като е пред тебе, ще пиеш. Много често може да се случи да пиеш така, а няма ли се сетиш да пиеш, ако не е пред теб. И това е нещо, което без усилия ще ви спомогне да увеличите шанса да създадете здравословен навик, в случая да пиете повече вода. Така, съответно, втори етап. Знаеме, че е крейвинг, купнеж. Как да усилиме купнежа? Еми като сложиме, например, пак същия пример с водата. Ако водата не ви е вкусна, ми като сложиме, примерно, чай, нещо, което ще ви накара, нещо, към което ще изпитате по-голям копнеж. Например, ако е някакъв сок, в случая който няма да ви навреди на общите калории, нали, така може да сложите сок да пиете вместо вода. И така пак ще увеличите консумацията на течности. В случая, както Нина каза, чай, аз пия степчета, нали? Това е абсолютно вариант, в който вие може да направите по-атрактивен крейвинга, купнежа към дадената храна. Ако искате да дадете повече плодове, сложете плод, който обичате. Ако сложа ябълки и се тая, ако не ги харесам, аз няма пак да увелича шанса на ям. Сложете банан, ако харесвате, сложете ягоди, сложете мандарини, портокали. Как да направите, съответно, правиме кюто, нали, тригъра по-видим, крейвинга по-атрактивен. Как да направите действието по-лесно? Ами, като сложите по-малко прегради между вас и между храната. Например, ако съм сложил я, искам да консумирам повече ядки или портокал. Една от преградите е всъщност, че този портокал всъщност те първа трябва да го беля, да махам обелката, да ходя, да си мия ръцете и така нататък. И това е една потенциална преграда. Обелете го предварително, сложете го в едно пликче или така, похлопете го в една чиния, за да не се окислява. И просто направете го така, че да е готов за консумация. Когато е готов за консумация, много лесно може да го изядете. Много често причината да лесно да прекаляме с преработените храни, много често, че те са готови за консумация. Те са готови, отваряте някаква опаковка и направо го изяждате. От здравословните храни има по-често бариери, много често те трябва да се сготвят, да се направят, за да станат вкусни, трябва да са с някакви поправки. И това е преграда. Тази преграда може да махнете, ако храната предварително е приготвена. Така, това е начинът да направите действието по-лесно. Например, ако става въпрос за тренировки, как да направите действието по-лесно? Отново, не ходете до далечно място в фитнеса. Сложете тренировки, които можете да издържите, да са по-лесни. Сложете време, в което ви е по-лесно да отделяте за седмицата. Така, тренирайте в къщи, например, ако ви е трудно въобще да излизате в къщи. Всичко това прави действието доста по-лесно. Съответно, идеята и последният етап е ревърда, наградата. Как да го усилиме? Ми като направим наградата по-удовлетворяваща. Как да го направим? Като ядеме храна, от която ще изпитаме по-голямо удоволствие. Например, любима храна. Ако, примерно, аз ям пилешко с ориз, а пилешкото с ориз вече ми се повръща от нея, аз първо няма да изпитам крейвинг да я изям, второ дори да изям, ревърда няма да е силен. Няма да съм изпитал удоволствие. Не знам дали ви се е случвало, на всички хора се е случило. Често, примерно, нарушават си режим и си казват, ех, това въобще не беше вкусно, поне си заслужаваше, съжалявам, че си изгубих калорите за него. И
Много често, когато правим компромиси, ги правим точно с цел да изпитаме удоволствието от храната. И като не го изпитаме, нали, това не ни подсилва навика да продължаваме да го правиме. Съответно, за да усилиме вероятността да продължаваме да го правиме това действие, трябва реуърда да е задоволяващ. Трябва след тренировка да се чувстваме тонизирани, не смазани, не да ходим на четири крака и едва ми да излезем от залата, защото този реуърд няма да ви е силен и няма да се върнете пак в залата. Ако отидете, примерно, на тренировка по бокс и там всеки път ви бият, нали, излизате целите на сине или нещо такова, ми, кой човек ще се връща, нали, мазохист да е, в един момент просто ще спре. Трябва да е така тренировка, че да ви задоволява, а също време да не ви така, да ви задоволява и да ви кара да се връщате, да го желаете това отново. Да. И знаеки тези неща, съответно може да тръгнем по обратния ред в. За прекъсване на навици, сигурно ще кажеш. Нали, аз разбрах, че трябва да ни бият. Освен да ни бият, какви други Не начини искаме има? да ходим на тренировка. Ако искаме да се откажем от тренировката, това е начина. Да. Ами, обратният ред е начинът, по който може да прекъснем навик, който искаме да прекъснем. Лош навик. Например, лош навик да пушиме. Цигарите, да махнем цигарите. Махайки цигарите, ние първо няма да имаме кю, няма да има нещо, което да ни подсеща. Тоест да Нали? не ги държи в нас ли имаш предвид? Да, Да. цигарите или сладкото, например. Ще имаме желанието вече да изпитаме удоволствието това нещо, но тогава идва и това, че сме направили бариерата по-трудна, действието по-трудно. Като ги няма вкъщи, ние правим отговора, действието по-трудно. Действието на попушенето по-трудно. Защо? Защото трябва да се облечем и отидем да си купим цигари чак от магазина. Не го прави невъзможно, разбира се, но го прави по-трудно. Така, същото, точно за това, между другото, да направите по-невидим знака, тригъра, това, което ви подсеща за навика, и направите по-трудно действието, са най-силните начини да прекъснете даден навик. Просто да не го виждате, да не ви подсеща. И другото е просто да направите Да го заключите. консумацията на това нещо трудно. Между другото, имаше много хубаво изследване, в което много пословично изследване, в което дават на деца кексче, торта, им казват, ако не изядете сега, ще получите 2 след 10, там 15 минути и остават сами. Те там огромната част от децата всъщност не издържат, започват тези, които почват да се колебаят, стоят 4-5 минути, гледат и накрая изяждат. Тези, които издържат, обикновено просто си обличат вниманието и започват да се занимават с нещо друго, нали, но те са малка част. По принцип, ние хората не сме устроени на това да проявяваме воля силно, дълго време, и най-добрият начин просто за да не си подаваме волята на изпитание, просто да не е пред нас тая храна. Ако е пред нас и вие сте гладни, най-вероятно ще се подадете. И това е нещо, което е нормално и е човешко. Та най-добрият начин всъщност е да направите действието по този лош навик трудно. Да нямате около вас алкохол, да нямате храна. Ако прим искате да намалите консумацията алкохол и на бюрото ви стои алкохол, вие правите точно обратното на прекъсването на нов навик. Вие правите всичко необходимо, за да продължите да развивате този навик, защото алкохол ви на бюрото е пред вас в момента, в който ви изпитате желание да се облегчите, нали, на една ръка ви дели и е много лесно за консумация. Трябва да направите трудно за консумация, трудно за като действие. Трябва да направите другия вариант, да направите наградата не толкова задоволяваща. Как? Еми, вместо черен, вместо млечен шоколад, ще държа вкъщи черен, защото с млечен по-лесно прекалявам, защото е по-вкусен. Черния пак и шоколад, пак ми задоволява до някъде желанието за сладко, но същото време не прекалявам с него, защото не е чак толкова вкусен. И като не е чак толкова вкусен, ревърдът е по-малък, съответно, нали, вероятността да прекаля с него е по-малка. Та това е. Идеята е, знаеки тези четири етапа на навика, по тях може да се движиме, за да създадем хубав навик. По тях може да се движиме, като правим точно обратното, за да строшиме, за да развалиме, за да прекъснем вреден, лош навик. Имам един въпрос от Ники, който ни пита по темата с развалянето на вредни навици. За да направя място за нов конструктивен и полезен навик, трябва да се освободя от стар вреден такъв. Как да разбера обаче кои са навиците, които ме саботират? Това не знам дали е по темата на днешния разговор, но ако можеш да кажеш няколко думи. Еми, първото нещо, не е необходимо задължително да се освобождава място. Например, аз мога да пуша и на този етап да не съм готов да прекъсна този вреден навик, но също време да съм готов да създам нов навик, да започна да тренирам, например.
Така че не е задължително да се бият. Може би Ники има предвид точно когато става въпрос за навици, които са едно и също нещо. Например, иска да яде здравословна храна, но яде нездравословна, т.е. калорична и преяжда. Да. Тогава да, тогава създаването на нов навик, по принцип фокусирането в създаването на нов навик е по-лесно от това да се фокусирате да не правите стария. Нали? И тогава да, но по принцип не е задължително да се бият, особено ако са в различни сфери. Как иначе да направим място за конструктивен? Как да се. По-скоро, извинявай, как да разбере кои са навиците, които го саботират? Как да разбере навиците, които го саботират? Еми, като просто се анализира. В случая, ако иска да отново, това са едни от трите златните правила за създаването на навици, ако иска да разбере защо, просто иска да тръгне, но не се придържа към това. Какво го кара да не се придържа? Трябва просто се анализира, да започне да си задава въпроси. Добре, кое, защо аз не. Защо не продължавам да го правя това? Трудно ли ми е за изпълнение? Непосилно ли ми е? Отнема ли ми много усилия? Отнема ли ми много време? Ако отговорът е да на тия въпроси, се търси решение. Да отнема усилия, да отнема време, да е лесно за изпълнение, а да е приятно за изпълнение. Това е начина. Значи, най-често не вредни навици саботират нещо, а такова по-скоро при изграждането на нов навик саботира това, че в старанието си да изградиме по-бързо нов навик, сме се заели с това да правим прекалено много, което да ни пречи, да не мога да го изпълнявам, нали, както казахме. И затова начинът е просто да се анализираш, Ники, да си отговориш на въпроси, да видиш, да си кажеш каква е причината аз днес да не се придържам към това, което искам, защо не го правя, трудно ли ми е. Примерно, имам да пиша, искам да създавам блог и да пиша всеки ден статии, нали, кое ме спира, дали това, че просто ми е трудно. Че знам, че статията изисква много дълго време за написване. Ако е ръка, започни да пишеш по 5 минути на ден, нали, за да се упражняваш и постепенно увеличавай. Дали е времето, дали е това, че просто не ти харесва това. Нали? Ако не ти харесва, просто много вероятно е по-добрия вариант е да избереш нещо, което ти харесва да правиш, нали? Защото така ще се насилваш и винаги ще се проваляш, както давахме пример с тренировките. Нали? Ако в крайна сметка не харесвате активността, която правите, ако аз така. Например, се запиша на художествена гимнастика и не ми харесва това. Ами, колкото и да се насилвам, нали, да искат моите родители да стана футболист, примерно, или художествен гимнастик, нали, ако не ми харесва, нали, да въртя оборъчи, аз няма да се остана да се придържам към това, или колкото и не, ако не ми харесва да ритам топка, нали, няма да стана футболист, колкото и около мен да ме кара да го направя това. Така, в повечето случаи, разбира се. Та, Може и това да е. станеш, но на твърде висока цена и да. Да, но разбира се, много вероятно е да стана по принуда и цената ще е висока и най-вероятно аз съм добър в това, което правя. Просто защото като не го обичам, няма да се старая и ще кръшкам, няма да го приемам като удоволствие, ще го приемам като работа, както е работата на много хора и гледат само да мине времето, нали? И просто не се старая. И това отново е равносилно до някъде на провал. Да. Супер. Аз изчерпах въпросите си. Смятам, че ти беше изключително изчерпателен, за което много ти благодаря. Разбира се, има още много, много, много какво да се каже за навиците, защото на теория нещата звучат по един начин. Когато човек започва да ги прави в реалност, започва да вижда други проблеми, въпроси, неясноти. Така че насреща сме. Задавайте ни въпроси под като коментари, пишете ни. Ние ще се опитаме да помогнем. Междувременно ние си продължаваме с предизвикателството за изграждане на нови навици, което ни тече в групата за клиенти, което ще приключи и всъщност след седмица някъде. И така, ще говорим отново на живо следващия четвъртък. Ще оповестим допълнително каква е темата. Коте, ти нещо искаш да добавиш? Аз така малко рязко ти взех думата. Не, това е общо взето, ако трябва да запомнят най-важните неща от целия разговор е хора, искате ли изграждате нови навици, винаги започвайте от нещо малко и се старайте никога да не пропускате два пъти, т.е. да не ви се зареждат дни, в които вие не правите това действие, към което искате да се придържате, което искате да развиете като най-ценното е. Съответно, ако ви се случи да не се придържате, се провалите, не се обвинявайте, анализирайте грешките си и намерете решение. И важното на навиците е да се надграждат, не да търсим крайния резултат веднага, защото консистентността е по-важна в изграждането на навици. Абсолютно. Супер! Много благодаря, Коце! Благодаря на всички, които ни гледаха и ще ни гледат тепърва и ви пожелавам хубава четвъртъчна вечер. Чао! Чао, благодарим. Чао.